Моето име е Милинез, завиваме Marvel Legends, хартийната версия. Miles Morales. Да, последния път исках истинската версия, но направих хартийната версия. Сега, аксесуарите същите са като в Marvel Legends, да, всичко е. Само, няма дядо, където си казах лоши думи, можете се не. Така, този акшън фигура, то от Marvel Legends. Да, Marvel Legends. Всички акшън фигури, които си спомните като Hulk, тебе ако искате, но не става, защото вие не сте Marvel герой. Затова Articulation. Само Articulation. Нагоре и надолу. И на гърлото. Ръката движи не на 360 и също на другата страна на ръката. Движане на рамената са... Ръцете нямат нагоре и надолу, но те другите аксесуари идват. Има хубав летник, хубав насам, същото и на двете страни, ако можете. Има движене на колената, движене на крака нагоре и надолу. И обувката на Miles Morales движи, знам. Горната част на обувката, т.е. долната част на кръченцата на краката. Добре, Articulation изглежда невероятно. Не знам как да го кажа, но невероятен. Сега аксесуарите. Идва с две стреласти ръце и един не маската версия Маус. Да, Маус. Маус изглежда невероятно. Така, детайлите изглеждат невероятни. Виждам Spider-Man логото вътре. И така, нека видим как действа с аксесуарите. Добре, нека махнем им рука. Бум! И сега можете да стреля паязини навсякъде, като пил. Така, следва главата, но чакайте ме. И бам! Ето го махащата маска версия, знам. Изглежда същото като сложената версия, но детайлите на тази маска, са невероятни. И дори има трансформиращ ефект. Можете да го трансформирате на маска. Готово. Но Маус не може да държи маската, затова можете да направите всякакви невероятни пози с него. Можете да направите тази поза, където Spider-Man 2099 пада върху влака и Маус иска да спаси баща му. То му е баща. Изглежда като истинския баща на Маус. Не знам какво, но... Добре си е, добре. Захващате тук и така можете да направите тази поза в Across the Spider-Verse версията. Нека му да аксесуарите, моля. И ето го как иска да спаси 2009 Spider-Man, за да не падне от влака. И това е. И има мръдене на стреластите ръце. Това е. Така, погодята гледахте. Това е Marvel Legends Miles Morales от Spider-Man Across the Spider-Verse филма. Гледайте го, моля. И трябва да е на български. Знам. Утре вечер да гледам този филм. И вие трябва да го гледате, хора. Знаем, но само има на английски, трябва да има и на български, да. Гледах в YouTube и видяха, че има на български. Затова вземете билети за новия филм Spider-Man изреждането в Spider-Verse. Добре, благодаря да гледахте и чао, бау. И кажете на семейството ви, на приятелите ви за това видео. И кажете на дядо Коледата ви. Напишете на писмо на дядо Коледата, че искате Marvel Legends Miles Morales. Но
За последен случай никой няма да каже, че Фигмадонзо идва утре! Утре! Знам. Утре аз да го купа в eBay утре вечер. Да направя упаковъчното видео утре, после да го упаковим и това е. Това е. И разглеждате нашия як мърч! Имаме екшън фигурите на мене и Лео. Да, екшън фигурите на мене и Лео. Само долу в описанието да видите .com Емил Сопов. Да, знам. Измислим името на моят магазин. Защо казвате, че е тъп? Знам едно нещо. Долу в описанието купете си едни от нашите ни екшън фигури на мене и Лео, където можете да свалите блузата и да смените лица, но не можете да смените ръцете. Затова, благодаря да гледахте, сайонара на всички и кажете Майлз, че е невероятен.